уважаеми читатели на второто ревю на Bookworms. Днес ще ви представим енциклопедията Владетели на Османската империя. Тази илюстрована енциклопедия представя всички владетели на Османската империя, от Осман I до Мехмед VI, както и техния живот от апогея на империята, чак до разпада й в началото на 20 век. Какви са били султаните, каква е била тяхната длъжност, какви са били техните достоинства и слабости. Отговорите на тези въпроси ще намерите изцяло в тази енциклопедия. Нейна автор е Красимира Деспотова и се издава от издателска къща Акидея. Енциклопедията може да бъде намерена в книжарници в цялата страна.